Йо, здравейте, готини хора! Днес ще правим краченца. Тренировка за крака. Ще бъде по-фитнес настроен този влог, в който ще ви покажа моята тренировка за крака. Една от тренировките, които правя. Не знам колко тежка ще бъде. Ще го усетим. Сега правим загрявката и след това започваме малко по малко да надграждаме и да стигаме до тежките упражнения. Първото упражнение, което ще направим е Seated Leg Curl, за да може да загреем добре коленете, за да ги подготвим за клековете, които предстоят след това. Дали не запиши такова? Да, така ли не запиши Супер голям плюс. Аз чета някакви неща постоянно, за да мога да научавам това на мен как ще ми влияе, как ще ми действа, пробвам ги. Ето тук в момента говоря с едно мое приятелче и си обясняваме за това как биха могли да ни бъдат полезни научните знания не само за фитнеса, но и за храните. Така че човек колкото повече се учи, толкова повече знае, но никога няма да е всезнаещ, затова че просто постоянно трябва да четем. Да, сега започваме с клековете, ще загреем с две серии, аз направих една 40 повторения само с 20 кг лост, сега ще направя с 50 кг едно 15 на 20 повторения и след това започваме с по-тежкото.
Как си, братле? Супер, ти? Аби супер, гледам разместили си това. Да, те вчера разместиха. И да може да има повече пространство. По-добре ли? Според мен е по-добре. По-добре, а? Има повече пространство. Какво казваш? На пръв поглед, то само тази част се размести. Махнали това рола? Не, Тибар рола. Там някъде мисля, че го преместиха. Добре, ти какво правиш? Снимаш се? Да, няма проблем. Айс. Не. Да, снимам тренировката. Какво тренираш още? Крака. Абе, брат, всеки път те е такава. Колко пъти в седмицата? Един път и половина. Означава половина. Половина означава, че примерно правя малко крака и примерно... На краката, а в половината някой упражнение. Не, в половината ми са примерно за трицепс. За някакви изоставащи групи. Да, но очевидно... 50. Той за малко. А? Да, също е. Само да наглася 20-ките. Разместване? Да, вчера разместваха. По-добре. Ще направим още една серия с малко по-тежки килограми и приключваме. Продължаваме след клековете, линеарната лег преса. Ще направим две тежки серии, една изпомпваща. Нагласяме хубаво краката, една идея по-навън да гледат пръстите, както и коленете и да няма директно изправяне. Така че почваме. Вече сме на четвърто упражнение. Правихме seated leg curl, клекове, линеарната leg преса. Трябва да правим сега любимите ми екстензийки, после прасец. И това е. Май. Ето, не съм сам. Втори влог, пак съм тук малко. Бика винаги е тук, ама не обичам много да се показва, ама... Вече съм депресиран, хора. Просто е нафилмиран, не е депресиран. Но, въпреки че съм депресиран, знам, че ще мине. Не забравяйте, всичко минава. Всичко минава. И много добре го знаеш. Спри да се филмираш. Още утре си 6 точки. Чао, влог. Предна екстензия за предно бедро, в която трябва да дадем максимум от себе си. Две серии тежки, 110 кг, 8 повторения, веднъж, втори път. Приключваме, след това правим прасец, хубаво разтягане и туто финито. Let's push it. Благодаря ти, извинявай, така че... Да. И всъщност имаме още едно упражнение, като завърших за краката, и това са абдукторите. Изключително важно. Няма как да ги забравяме. Трябва да ги пушнем тук накрая, защото те са много голяма част от крака.
колкото и да са неглижирани повечето хора. Така че правим едни 2 бързи серии, отиваме към прасеца и приключваме. Може би батерията ми няма да стигне, за да ви покажа и упражнението за прасец. Но най-добре в изправено положение да направите нещо подобно с тежест над себе си. И след това задължително разтягане, което е специфично за краката, което ще ви пусна в следващото влог за крака. Така че това ще бъде за сега. Ето, снимам ви горе-долу как трябва да изглежда, като имате някаква платформа, да речем. И просто трябва да се отпускат и да се задържат. Така че това е влогчето за днес, гайс. Коментирайте, ако ви е изкефило, абонирайте се за канала, пишете ми в Instagram или където и да е, ако нещо ви вълнува, и ще се радвам да ви помогна. До скоро!